Здравейте! Днес ще ви покажа как да направите работен лист с лабиринти в Canva чрез приложение, което е интегрирано в самият сайт. Започваме от началната страница на Canva, където отиваме на опцията Още и избираме да създадем един документ А4 портретен вариант. Аз вече съм направила това и съм променила заглавието ето от тук, за да знам, че това е работният ми лист за лабиринти. Виждате една празна страница, на която аз съм направила копие от бутона създаване на копие на страницата и имам още един празен лист, на който съм поставила заглавието ключ за лабиринтите. След малко ще разберете защо. Отиваме в лявата лента на Canva, откъдето избираме опцията за приложения. Ето тук. В търсачката изписваме лабиринт. И избираме ето тази опция Maze Maker Pro или иначе казано ето този вариант. Веднага виждате, зарежда се едно квадратно лабиринтче, а всъщност от формата ето тук малко по-долу може да промените вида. Може да използвате само един вид или съответно да създадете няколко такива. От опцията за покажи резултат, всъщност ви показва самият маршрут, като него ще използваме в листа за ключ. Ето така ще добавим дизайна от бутона добави този дизайн и всъщност виждате, че се генерират два идентични вида, като единия ще поставим отгоре на нашия официален работен лист, а другия ще преместа отдолу по същия начин. Като в случая може да промените какви ще са границите или очертанията, да промените цвета, ако прецените, както и цвета на топченцата, които свързват двете точки. Ето в моят случай ще ги оставя в ето този вариант. И по същия начин, ако промените единия, ще трябва да промените и другият. За да разгледаме всички възможни варианти, аз ще добавя от всеки един вид, като отново единият, който се зарежда, поставяме в долната част и го използваме за ключ, а другия поставяме на нашия работен лист. Променяме стените, както и самите точици, които ще бъдат свързвани. Ето по този начин и те съответно се променят. Може да прецените каква да е трудността, като всеки път, в който искате да генерирате ново очертание, просто използвате бутона за регенериране и виждате с всяко едно натискане, то ни показва различен вид. Съответно, може сами да прецените дали да създадете по-труден или по-лесен вариант. Повтаряме тази стъпка, докато не създадем абсолютно всички варианти. След като сме направили всички възможни пъзели и съответно сме направили и нашият ключ за лабиринтите, отиваме на опцията за текст и поставяме едно поле, в което ще напишем лабиринти и скрити съкровища. Ще направим ляво подравняване. Ще избера ето този вид шрифт, за да мога да направя едно подчертаване и ще добавя едно по-малко поле, в което ще поставя опцията учениците да могат да напишат името, класа и датата, като в случая ще смена цвета на тъмносин и ще го поставя ето по този начин. За да направим рамка на нашия работен лист, разбира се, може да го оставите по този начин, но аз ще сложа
От опцията с инструменти, ето тук отивам и вада една форма. В случая ще е ето тази. Ще заобля още малко ъглите и ще поставим бял цвят с светлосин контур. Ще увеличим малко дебелината. И ще я поставим на самата страница. Ето по този начин. В този случай виждам, че фигурите са една идея по-големи, отколкото бих искала да бъдат. Съответно маркирам всички и малко стеснявам техният размер, като се старая все пак да запазиме някакъв вид синхрон между самият дизайн. Последното нещо е да добавим един елемент. Може да опишете своята идея, например съкровище или някакъв вид съндъче с пари. В моят случай ще използвам ето този графичен елемент. Ще го поставя ето тук в горната част. И с това нашият работен лист е готов за учениците. Разбира се, може да разпечатате само него от опцията за споделяне и изтегляне. Ще ви се зареди стандартен PDF вариант и може да изберете коя опция, коя страница да разпечатате от избор за всички или съответно да натиснете, например, само първата, за да имате готов файл. Той се генерира до секунди. И ето виждате нашият готов работен лист за учениците. Може да предпочитате отделно да изтеглите и ключът за лабиринтите или съответно да оставите файла онлайн, без да го разпечатвате. Това е от мен и ще се видим в следващото видео.